Сега ще том, като зафалираш, фалираш, отиваш и фалираш, точка. А утре, ако банката, тя ще фалира. Точка, няма никакви. Тук няма нищо, тук всичко е ясно. Фалираш! Фалираш! Няма нищо страшно, че ще фалираш. Не се крий като миш, пари ми дължиш. Не съм от виз-2, обаче ти ме висиш. Има 100 пропуснати от мене, виж. Гледай календара, пич, май ще изгориш. Не се крий като миш, пара ми дължиш. Не съм от виз-2, обаче ти ми висиш. Има 100 пропуснати от мене, виж. Гледай календара, пич, май ще изгориш. В тоя стил съм по-добър от мене. Щом не ме разбираш, ще се разбереме. Минах през дома ти не за да те мина. Жив човек съм, трябва да почина. От два стола на земята вече нямаш стол. Щом продавам захар, значи не продавам сол. От кока-колата плащай само коката. Колата връщай в магазина с бутилката. Има